Квантово лечение. Всеки го може, вие също. Сиранус Свен фон Щаден. За книгата. Когато се чувстваш неудовлетворен и разочарован от живота, най-честата реакция е примирението с мисълта, че не можеш да направиш нищо, а и най-лесно е да не правиш нищо. Но именно бездействието е най-големият враг. Посланието на тази книга може да се изрази с една дума – действайте. Авторът ни запознава с метода на квантовото лечение, познат още на старите хавайски шамани като вълшебното докосване. Той споделя с читателя своите търсения и прозрения и предлага поредица от упражнения, които укрепват желанието за промяна и действие. Всеки може да приложи квантовото лечение за решаване на проблеми, за преодоляване на конфликти, за разгръщане на своя скрит и досега неизползван творчески потенциал. Допускате ли, че 7 дни могат да ви преобразят? Вслушайте се в съвета на автора. Вземете решение в течение на една седмица да се фокусирате само върху положителните неща в живота. Струва си да опитате. Изключване на отговорност. Упражненията и информацията в тази книга не са заместител на лечение при лекари, лечители или терапевти. Вие правите упражненията на своя отговорност. Авторът и издателството не носят отговорност за евентуални последици, възникнали поради следването на посочените в книгата практически указания. На моите родители, без които този прекрасен живот нямаше да бъде възможен. Без вас никога нямаше да натрупам преживяванията и опита, които ме направиха човека, който съм днес. Благодаря ви от все сърце. Ние имаме право на пълноценен, щастлив живот в добро здраве и благополучие. Време е да се възползваме от това право. Предговор. Никога няма да забравя 12 юли 2009 година. Този ден моя добра приятелка ми разказа за един метод, който водел до радикални промени и излекуване в най-кратки срокове. Наричал се Matrix Energetics, енергийна матрица, и с него приятелката ми постигнала осезателни резултати. Аз самият от много години работех с хора и фирми по темата промени. В първия момент не можех да повярвам на всичко, което тя ми разказа. Отначало проявих скептицизъм, но после ми стана любопитно и се записах за същия семинар, на който и тя беше ходила. Темата беше житейски план, професия, призвание, кариера и паричен поток. 2 дни бяха достатъчни, за да ме убедят, и аз започнах да поглъщам жадно всичко, свързано с работа с матрицата и квантовото лечение. С еднакво усърдие се занимавах с енергийна матрица, квантово лечение. Reconnective Healing, което е лечение чрез свързване, възстановяване на връзката с Вселената или нови методи на лечение от Русия. Малко по-късно организирах семинар на тема лечение на квантово ниво и бях смаян от ефекта му сред моите участници. Независимо по кои области от живота работехме, винаги имаше някакви положителни промени. По-късно, когато се заех с новите науки, потвърждаващи тези методи, аз осъзнах, че трябва да допринеса за популяризирането на това знание по света. Всеки би трябвало да научи за съществуването на невероятния метод. Така развих свой собствен метод. Нарекох го Quantum Energy, квантова енергия. От тогава мина 1,5 година. Вероятно, междувременно стотици хиляди хора по света са посетили семинари за новите методи на лечение. Вече има и много книги на тема квантово лечение. С тази книжка бих искал да покажа колко много неща са възможни. А най-удивителното е, че в края на книгата вие самите ще можете да прилагате квантовото лечение, за да постигнете пълноценен, щастлив живот в добро здраве и благополучие. Желая ви приятно четене и най-вече много радост при прилагането на метода. Сърдечно ваш Сиранус Свен фон Щаден. Какво представлява квантовото лечение? Лечението на квантово ниво обикновено протича бързо и същевременно просто. Тази глава цели да захрани ума ви, за да разберете защо квантовото лечение работи толкова добре и най-вече защо е толкова просто. Появата на новите методи направи промените и лечението толкова лесни, колкото никога преди. Преди само на малцина лечители е било отредено да правят истински чудеса. Днес вече почти всеки може да го направи. Най-късно в края на тази книга и вие ще можете. Всичко във Вселената се подчинява на определен ред. Според квантовата физика, всичко във Вселената се състои от една и съща материя,
а именно енергия, или казано по-точно, електромагнитни вибрации. Планината, масата или човешкото тяло се състоят от кондензирана, сгъстена енергия. Те са материални и следователно осезаеми, могат да бъдат докоснати физически. Въздухът, нашите мисли или мечти се състоят от фина енергия и не са осезаеми. И все пак всичко е едно. Всичко е електромагнитна вибрация. Когато всичко е в ред, всичко вибрира хармонично. Хармонията е естественото състояние на нещата, природният порядък. Някои обстоятелства обаче могат да повлияят на трептенията и да внесат дисхармония. В природата, например, повишаването на налягането във вътрешността на Земята може да предизвика избухване на вулкан. Всяка животинска популация е така създадена, че да нараства хармонично. Ако обаче нещо или някой, например човек, се намеси в тази хармония, може да се стигне до измиране на един животински вид или до прекомерно увеличаване на популацията поради липса на естествени врагове. По подобен начин стоят нещата и при човека. Ако неговата вибрация е хармонична, той е здрав и доволен. Такъв е неговият естествен порядък. Хората се раждат така, с някои изключения. Особени обстоятелства допринасят за нарушаването на тази хармония. Тя може да бъде възстановена с помощта на квантовото лечение. Ако някой се страхува от нещо, например, защото е имал определено преживяване, тогава естественият му порядък е нарушен. Ако има болки или е болен, значи нещо е допринесло вибрацията му да се разстрои. Обикновенно тялото активира своите сили за самолечение, например, дръскотина на ръката зараства сама. Само че ние рядко даваме на тялото си шанс да се изцели само, понеже ни липсва необходимото спокойствие или предпочитаме веднага да прибегнем до аспирин и други подобни. Квантовото лечение събужда заспалите сили за самолечение, така че те да могат да се погрижат редът в системата да се възстанови. Всичко има причина. Нищо във Вселената не се случва без причина. Различните науки са стигнали до този извод много отдавна. Той е известен като принципа на причината и следствието. Според него всичко, включително и нещата, които ни влияят отрицателно, има своята причина. Всеки наш страх, фобия и паническа атака има причина. Също и всяка болка или болест. Ако постоянно съм в фалит, за това има причина. Същото се отнася и за това, че все се събираме с партньор, който смятаме за погрешния, и за шефа холерик. Нищо не се случва без причина. Важно е да го осъзнаете. Тялото подава перфектни сигнали. Бих искал да ви дам един пример. Господин Франкен, висш мениджър, работи по 10-12 часа на ден. Работата му го натоварва сериозно. Той е в постоянен стрес. Вечер, когато се прибере, е скапан и почти не намира време за почивка. Понякога настива. Това, разбира се, не го притеснява. След известно време, случайно, го хваща някакъв върлуващ вирус и той развива грип. Нашият мениджър отива в аптеката и си купува съответните лекарства. Те потискат симптомите на грип и господин Франкен продължава да работи. По-трудно му е да се концентрира от обикновено, болят го главата, мускулите, ставите, костите, да, но поносимо. След седмица грипът си е отишъл. Половин година по-късно изведнъж се разболява от пневмония. Сякаш без причина. Господин Франкен се нервира, защото се налага да постъпи в болница за една седмица, от което страда неговият проект в работата. Лекарите и антибиотиците дават максималното от себе си. Мениджърът оздравява и с работа през уикендите успява да навакса и да приключи проекта си на време. Пак е много добре, не съвсем, защото когато се качва по стълби, понякога има бодежи в сърдечната област. Отдава ги на факта, че не е в добра кондиция, понеже не е спортувал повече от година. 3 месеца по-късно господин Франкен внезапно се строполява, докато си взема бира от хладилника. По-късно се свестява в болницата. Лекарят му казва, че е получил инфаркт. През следващите 2 седмици мениджърът има възможност да се замисли за живота си. И най-сетне разбира, че тялото му отдавна се е опитвало да му съобщи да намали темпото. Господин Франкен е един от онези близо 300 000 немци годишно, които претърпяват инфаркт. Нашето тяло подава перфектни сигнали. То веднага ни съобщава, когато системата не е в ред. И тъй като по принцип е програмирано да се самоизлекува,
Той изпраща сигнали на мозъка. В началото те са леки, както в случая с настинката на господин Франкен. Ако игнорираме малките сигнали, те все повече се засилват. В екстремни случаи могат да доведат до смърт. Ако обаче се вслушваме в тялото си, не е нужно да се стига до там. То само иска да ни обърне внимание на нещо. Именно това е една от най-важните предпоставки за постигане на траен и радикален ефект от квантовото лечение. Когато разберем на какво иска да ни обърне внимание нашето тяло, вече ще сме направили първата крачка към изцелението. В това се състои положителният аспект на всяка болест – болка, блокаж или страх. Дори и в началото да не можем или да не искаме да го видим, така или иначе този аспект иска да ни покаже нещо. По-късно ще разгледаме тази тема по-подробно. Всеки може да прилага успешно квантовото лечение. Как така откриваме квантовото лечение едва сега, въпреки че е толкова просто? Сам по себе си този метод всъщност е много стар, затова не е уместно да кажем откриваме. По-добре би било да кажем, че сега става популярно. Методът води началото си от Хавай. Кахуните или тамошните шамани са го прилагали под названието кахи – вълшебното докосване. Как става? Лечителят свързва две точки с ръцете си. Затова квантовото лечение се нарича също и метод на двете точки. А аз съм сигурен, че и вие можете да свържете две точки една с друга. Методът е популяризиран от двама американци – доктор Ричард Бартлет и доктор Франк Кинслоу. Работейки като експерти по мануална терапия, хиропрактика, те попадат на този вид лечение независимо един от друг. След като постигат все повече успехи, всеки от тях си поставя за задача по свой начин да популяризира метода на двете точки. Методът на двете точки. Бих искал да прибегна накратко до квантовата физика, за да ви изясня нагледно какво се случва, когато тялото се настрои на самолечение. Съществува закономерност, наречена принцип на преплитането. Посредством един много интересен експеримент учените откриват следното. Те разделят на две частица светлина, наречена фотон. Двете части са на две различни места, много отдалечени помежду си. При зареждане на едната с определена информация се оказва, че в същия момент същата информация съществува и в другата. Откритието е революционно, защото според теорията на относителността на Айнщайн няма нищо по-бързо от скоростта на светлината. И въпреки това няма измерима времева разлика между промените в двете частици. При метода на двете точки или респективно квантовото лечение се случва именно такова пренасене на информация. Докосва се дадено място по тялото, което не е в ред, и едновременно се докосва и друго място, което е в ред. В този момент протича процесът на преплитане. Двете точки се синхронизират и редът се възстановява. Това е всичко. По-късно ще установите, че дори не е необходимо активно докосване, защото при дистанционно лечение не е възможно да докоснете другия. Достатъчно е да си го представите. Ето колко прости могат да бъдат промяната и лечението. Основи на квантовото лечение. Нищото е всичко. В края на предишната глава научихте, че промяна или лечение се осъществяват посредством докосването на две точки. И все пак това не е всичко, защото иначе щеше да протича постоянен процес на лечение. Само защото сме докоснали две точки на тялото, идеята обаче много ми харесва. Преплитането или синхронизацията на двете точки е само един от аспектите на квантовото лечение. Основата е друга. Съзнанието на извора като основа. Подобно на повечето други методи на лечение чрез енергия, квантовото лечение също си служи с нея. Голямата разлика е, че при него не се пренася енергия. Само се дава импулс, който активира силите за самолечение. Затова и квантовите лечители не са лечители в традиционния смисъл. За да ви покажа с каква енергия работи този метод, отново ще си послужа с квантовата физика. Учените много отдавна изследват какво представлява така наречената празнота. Пространство, в което няма нищо. Космическото пространство, например, в по-голямата си част се състои от нищо, също като въздуха. Или поне така изглежда. И все пак въздухът съдържа кислорода, който ни поддържа живи. Освен това, той е пропит с лъчение от мобилни телефони и радиовълни. Значи нищото все пак е нещо. Да,
защото нищото е най-великото нещо. Това нищо е полето, което свързва всичко. Бащата на квантовата физика, Макс Планк, го идентифицира още през 1944 година. Нарича го матрица. Това поле е най-голямото съкровище и същевременно най-голямата загадка. Досега е изследвана само една много малка част от него. Хората, прилагащи квантово лечение, говорят за чисто съзнание, защото това електромагнитно поле свързва всичко. Например, някой, за когото в момента мислим усилено, след малко ни се обажда по телефона, защото сме свързани чрез полето. Нашата мисъл излъчва вибрации, а другият човек откликва. Аз наричам това поле съзнание на извора, защото то представлява извора, от който квантовото лечение черпи своята енергия. Нека спрем до тук с теорията. След като съзнанието на извора представлява основата на квантовото лечение, значи е дошъл моментът да се запознаем с него по-отблизо и да го използваме. Ще видите колко е лесно да проникнете в това съзнание. Да се запознаем с съзнанието на извора. Затворете очи и се концентрирайте върху мислите си. Точно сега през главата ви минава една от ежедневните 60 000 мисли. Наблюдавайте тази мисъл, как идва, остава за малко в паметта ви и след това се оттегля, за да направи място на друга. А може би в момента тази мисъл ви се загнездва в главата и ви тормози. Ако е така, оставете я просто да отмине и вижте колко бързо се появява следващата мисъл. Стоп! Между двете мисли нямаше ли все пак малка пауза? О, да, имаше. Забелязахте ли я? Не. Нека тогава повторим упражнението. Дадена мисъл идва, казва набързо здравей и се оттегля. Сега вече забелязахте ли, че има пауза? Възприехте ли я? Упражнете се няколко пъти да я възприемате. Този кратък момент, пролуката, именно това е съзнанието на извора, нищото, което може да предизвика големи промени и изцеление. Не прилича на нещо изумително, нали? Не, не прилича, но е изумително. А сега разширете упражнението. Представете си как малко разтягате пролуката, сякаш разделяте двете мисли, тази, която точно си тръгва, и тази, която сега пристига, като промушвате ръце между тях и тласкате всяка встрани. Сега се концентрирайте върху пролуката. Как усещате това нищо? Насочете ги навътре в тази празнота и я усетете. Винаги, когато навлизам в съзнанието на извора, ме изпълва щастие. Така разбирам, че съм там. Успяхте ли да усетите съзнанието на извора? Това променя всичко. Това, ни повече, ни по-малко е в основата на квантовото лечение. Може и да ви се струва малко объркващо и прекалено просто, но скоро ще установите, че наистина е лесно да предизвикате спонтанни промени и изцеление посредством тази енергия. Когато аз самият се свързах със съзнанието на извора за първи път, си помислих, че някой ме поднася. Да се потопим в нищото. Повторете няколко пъти следното упражнение. Потопявайте се в съзнанието на извора отново и отново, докато не ви стане лесно като детска игра. Всеки път разширявайте пролуката още мъничко. По-късно, когато свързваме двете точки, както вече описах, потопяването ще стане още по-лесно, защото изцяло ще се концентрирате върху него. Тогава пространството около вас автоматично ще изчезне. Нали знаете как става в ресторанта, когато сте потънали в разговор с събеседника си? Келнерът вече за трети път ви пита какво ще поръчате, а вие сякаш нито го чувате, нито го виждате. Точно това става, когато съсредоточите вниманието си само върху двете точки. Ако ви е трудно да се потопите в съзнанието на извора по този начин, предлагам два други варианта. Оставете думите да избледнеят. Затворете очи. Оставете мислите да протичат свободно. Вероятно имате доста мисли. Просто вземете последното изречение, което ви е минало през главата, и го погледнете с вътрешното си око, така, сякаш то буквално виси във въздуха пред вас. А сега си представете как това изречение много бавно започва да изчезва. Шрифтът, който до този момент е бил много ярък и видим, започва да избледнява все повече и повече, докато постепенно изчезне. Остава само празното пространство. Нищото. Постойте в това нищо. Вече сте в съзнанието на извора. Ако все пак се случи пред вътрешния ви взор да изплува друго изречение или образ, не смятам това за много вероятно. Оставете изречението или образа също да избледнеят. Въпросът. Оставете мислите ви да протичат свободно.
След това си задайте въпроса: какъв е цветът на една дупка? Или какъв е вкусът на 1 октомври? Подобни въпроси са толкова ирационални, че не предизвикват асоциации с никакви думи или образи, поне според моя опит. Почувствайте синхронизацията. В първа глава научихте за синхронизацията на двете точки, които докосвате с ръцете си. В момента на синхронизация безредието се превръща в ред. Как обаче да разберете точно кои точки трябва да докоснете? Когато става дума за третиране на болки, отговорът е лесен. Поставяте ръка или пръст върху мястото, където боли. Къде обаче да сложите другата ръка? Има 2 възможности да откриете това. Първа възможност. Доверете се на интуицията си, на вашия вътрешен глас. В повечето случаи това е най-разумното решение, защото вашата интуиция знае точно коя е правилната точка. Да, но не всеки се доверява на вътрешния си глас. На такива хора препоръчвам втората възможност. Първо, с едната ръка потърсете определена точка по тялото на човека, който искате да лекувате. Може и да сте самият вие. Най-добре изберете точка, която е лесно достъпна. Може да е място, където боли, но може и да е просто някакво място по тялото. Когато напипате точката, прокарайте другата си ръка по протежение на тялото, без да го докосвате. И тук можете да изберете лесно достъпна област от тялото. Ако, например, намерите определено място на гърба с едната си ръка, за другата ръка може да изберете областта на гърдите или корема. Не е нужно да се изкълчвате. Прокарайте другата си ръка по протежение на тялото, без да го докосвате. На определено място ще усетите разлика. Усещането ви в тази точка ще бъде различно в сравнение с цялата останала област. Възможно е ръката ви да спре автоматично. Бъдете готови за изненади. Във всеки случай това е втората точка. Докоснете тялото на това място. След това насочете цялото си внимание към двете места, които докосвате с ръце. В този момент става синхронизацията. Настъпва преплитане. Намерение вместо очакване. Познавате ли ситуацията, когато искате да постигнете нещо определено, имате съответните очаквания, но те не се изпълняват? Мнозина са го изпитвали, така че добре дошли в клуба. Очакванията имат склонност да не се изпълняват. Поради тази причина няма смисъл да искаме да постигнем определен резултат с помощта на квантовото лечение. Лично аз съм бил свидетел както на големи чудеса, така и на липса на промени. Може да се случи всичко. Защото всъщност се активират единствено силите за самолечение. Тялото много добре знае какво е правилно и какво не е правилно в този момент. Може, например, все още да не е настъпило времето за промяна или оздравяване. Очакванията увеличават натиска върху лекуващия и лекувания. Това означава ли да оставите всичко на случайността? Не. По този въпрос обаче мненията се разделят. Много привърженици на квантовото лечение твърдят, че полето, което поражда изцелението, най-добре знае какво е добро за даден човек. Това естествено е вярно. И все пак същевременно действа и законът за резонанса. Аз създавам това, към което насоча вниманието си. Защо да не използвам този природен закон, за да насоча процеса на изцеление в определена посока? Убеден съм, че твърдото намерение може да укрепи енергията за самолечение. Стотици пъти съм имал възможност да се убедя в това. Затова формулирайте конкретно намерение, когато искате да проправите пътя за промяна или изцеление. Вероятно ще попитате каква е разликата между намерение и очакване. Много е лесно. Намерението задава посоката, но не е и определен задължителен резултат. Очакването изисква конкретен резултат. Ще дам един пример. Да кажем, че се страхувате от паяци. В този случай намерението ви би могло да бъде да реагирате спокойно на паяците и да ги възприемате като безобидни животни, като хамстерите или мухите. След упражнението може да се окаже, че страхът е изчезнал, намалял е или че няма промяна. Вие обаче най-вероятно очаквате страхът да изчезне напълно. Точно тук е разликата. Сбогувайте се с очакванията си и формулирайте намерение. На какво да обърнете внимание, когато формулирате намерението си? Определено на закона за резонанса или привличането, защото ако намерението гласи «Не искам повече да ме боли», върху какво насочвате вниманието си? Познахте върху болките. Така те вероятно по-скоро ще се засилят, отколкото да намалеят,
Формулировка от сорта на без болки или безболезнено също ще ви фокусира върху болката. Така че използвайте положителни формулировки. Не казвайте какво не искате, кажете какво искате. Това ще стане най-лесно, ако си помислите как би трябвало да изглежда ситуацията накрая. Да се върнем към примера с страха от паяци. Можете да формулирате бъдещата ситуация така. Аз харесвам паяци или чувствам се добре, когато видя паяк. Винаги формулирайте желаната ситуация в сегашно време, т.е. харесвам паяци, а не ще харесвам паяците, защото иначе прехвърляте намерението си в неопределено бъдеще. Колкото по-просто и кратко формулирате вашето намерение, толкова по-лесно ще настъпи промяната. Най-простата формулировка за всякакви намерения гласи трансформира или преобразява, защото нали точно това искате – положителна промяна. Желаете ли малко чудо? Вече направихте първите упражнения и натрупахте известна увереност, що се отнася до съзнанието на извора и намирането на двете точки. Сега искам да ви приканя да направите първото преобразяване, за да усетите въздействието на квантовото лечение върху собственото си тяло. Всъщност, вие вече сте го усетили, защото не става дума за нещо много повече от това, което правихте досега. Още в началото на книгата ви казах, че квантовото лечение е лесно като детска игра и че всеки може бързо да се научи. Много хора имат схванат врат или пренапрегнати, втвърдени мускули на раменете. Може и вие да сте от тях или познавате някого с подобни оплаквания. Или самите вие имате други леки смущения. Не се залавяйте веднага с дискови хернии или други силни болки, нали искате по-късно да можете да напредвате. Подходете както при висок скок. Поставете летвата на височина, която можете да преодолеете с лекота, и след това всеки път я вдигайте по-високо. Намерихте ли някое място, където боли? Тогава да започваме. Помислете какво точно е намерението ви. Каква точно ситуация искате да постигнете? В случай на оплаквания в раменната област, намерението може да гласи: раменете са приятно отпуснати. Формулирайте вашето намерение, като по този начин го вкарате в полето, в матрицата. Сега докоснете леко с една ръка болезненото място. С другата ръка интуитивно потърсете втората точка по тялото. Съсредоточете изцяло вниманието си върху двете точки и после влезте в съзнанието на извора, така както вече се научихте. Ще разберете дали се справяте добре. Ако в този момент все още ви е трудно, останете за минута в съзнанието на извора. В рамките на упражнението това е достатъчно. След това отпуснете ръце, изчакайте за момент, а после усетете в дълбочина първоначалната болка. Ако сте лекували друг човек, попитайте го как е болката сега. Има ли положителна промяна? Сърдечни благопожелания, случило се е чудо. Ако болката не е намаляла, направо опитайте пак. Понякога трябва да мине известно време, докато настъпи подобрение. Често ми се е случвало първо да настъпи едва забележимо облегчение, а 10 минути по-късно болката да изчезне напълно. Може обаче да мине цяла седмица или повече преди да настъпи действителна промяна. Имайте предвид, че тялото ви решава какво е правилно. Познай себе си. Изцелението идва, когато умът разбере. В други книги за квантовото лечение няма да намерите нищо по темата на тази глава. Но през годините, в които съм се занимавал с обучение, аз осъзнах, че ако търсим дългосрочни промени и изцеление, трябва да се съобразим с един извънредно важен аспект. По-рано в края на сеанса доста клиенти ми казваха, че се чувстват великолепно, но само 2-3 дни по-късно се връщаха към стария модел. Очудвах се, понеже при всеки от тях промяната определено беше настъпила. След дълго проучване и след една необикновена случка най-сетне прозрях. Нека просто ви разкажа една история. Тя обяснява причината за връщането на болестта. Случаят Марсел. Марсел беше малко над 20 години, когато дойде при мен. Имаше фобия от кръв. Достатъчно беше само да чуе думата кръв и тялото му спонтанно реагираше толкова бурно, че понякога Марсел дори припадаше. Методът, с който подкрепям хората да се освободят от страхове и фобии, обикновено отнема 5 до 10 минути. Приложих го и с Марсел. 10 минути по-късно фобията му беше трансформирана. Впоследствие аз винаги проверявам дали фобията действително си е отишла. И така разказах на Марсел за една много кървава операция на коляно. Състоянието му остана стабилно.
Това не ми беше достатъчно. Помолих го да ми подаде игла и пред очите му си ободох палеца. Потече кръв, но Марсел само се усмихна. Така стана ясно, че фобията му е изчезнала. След това си поговорих с Марсел за банални неща. 10 минути по-късно видях как кръвта се отдръпна от лицето му. Той пребледня като мъртвец пред очите ми, все едно гледах филм. Попитах го какво става, а той ми каза, че не вярва, че фобията, която има от 20 години, изведнъж просто е изчезнала. Затова си представил много образно как си обожда пръста. Кръвообращението му явно веднага реагира. Какво се бе случило? Аз бях работил с него по проблем, определял живота му досега. Изведнъж фобията му изчезна. Една фобия обаче не се появява току така. За всичко, което се случва в нашия живот, има причина. Нищо във Вселената не се случва без причина. Всяка болка, всяка болест, всеки страх и всеки модел на поведение си има причина. Виж глава 1. И за фобията на Марсел имаше причина. Отказът на кръвообращението му да функционира нормално целеше да го предпази от нещо по-лошо, както състоянието на шок ни принуждава да си почиваме след тежко происшествие. Целта е само една – да се осигури оцеляването. Стратегията на разума да предизвика фобия цели единствено да гарантира оцеляването. Разбира се, подобни стратегии протичат несъзнателно. Това са заучени модели, които се активират автоматично. В моята книга «Квантова енергия. Тайната на невероятните промени и лечения» 2011 година. Разглеждам тази тема по-задълбочено. Прозрението. Примерът с фобията на Марсел показва какво влияние има нашия ум върху живота ни. Той е един от най-мощните инструменти на нашето тяло. Всъщност най-мощното, което имаме, е сърцето, но от научните открития на Нютон и Декарт насам в нашата култура ние считаме ума за все по-мощен, за сметка на чувствата и интуицията. Разумът, естествено, има своите положителни страни. Той поддържа контрол върху живота ни. Затова е важно да включим и него в процеса на лечение. Едва когато умът разбере, може да настъпи трайно оздравяване. Умът обаче е само помощник на егото при изпълнението на неговите цели. Единствената задача на егото е да осигури нашето оцеляване. И то го прави с всички сили. Затова егото е номер 1 в йерархията на властта, до тогава, докато го оставим на тази позиция. А умът като контролен орган е негов помощник. Вероятно, вие сами най-добре знаете доколко се справя умът с работата си. Той има готови най-остроумните стратегии за запазване на статуквото, понеже погрешно се смята, че познатото осигурява оцеляването ни. Точно за това е толкова важно умът да разбере защо всички тези проблеми, които сме събрали в течение на годините, са толкова важни. Така бихме могли да го направим наш съюзник. Как да разберем защо има болка, болест, страх или блокаж и на какво искат те да ни обърнат внимание? Преди да ви запозная с едно упражнение как да включите в процеса и ума си, бих искал да ви насоча към друго важно познание. Както вече казах, нищо във Вселената не се случва без причина. От това можем да заключим, че всяка болка, всеки страх и така нататък са тук, за да ни обърнат внимание на нещо. Даже в този момент, умът ви да се бунтува и ви се иска да захвърлите тази книга, не можем да отречем, че всичките ни мними проблеми крият в себе си и нещо положително. Всяка болест е добра за нещо, както и всяко уволнение. Всяка нещастна връзка служи за нещо положително. Стига да го разберем. Дайте шанс на тази книга. Дори и наученото само в тази глава може да промени живота ви. Разбирането води до промяна. Тази история показва колко мощ крие разбирането. Преди около година на една от организираните от мен вечери на преживяванията присъстваше жена, която в края на вечерта ми разказа своята история. Сега тя била на 45 години и откакто се помнела, страдала от много силни болки денем и нощем. На няколко пъти искала да се самоубие, но нямала достатъчно кураж. Приех да работя с нея. След първите 2 часа занимания резултатът беше много добър, нивото на болка спадна с около 50%. За нея това беше чист лукс, един абсолютно различен живот. През следващите 2 часа навлязох с една степен по-навътре. Свързах жената с нейната болка.
Така тя беше в състояние да разбере какво е искала да й съобщи болката през всичките тези години. Единствената причина да има болка е била жената да разбере, че трябва да се грижи и за себе си. През целия си живот тя се грижала само за другите и никога за себе си. Клиентката ми сключи сделка с болката, колкото и странно да звучи това. Ще започна да се грижа за себе си и да се уча да обичам себе си, а в замяна на това ти си свободна да си отидеш. Речено сторено. В момента, в който тя промени живота си, болката си отиде. Тази история звучи невероятно, но е истина. Въобще не беше необходимо да лекувам повече жената. Прозрението и разбирането бяха достатъчни, за да позволят да настъпи изцеление. Когато след известно време, натоварена с грижите на ежедневието, жената отново забрави да обръща внимание на себе си, болката бързо се обади отново. Но жената отново я разбра. Тази история показва силата на разбирането. Затова сега ще ви опиша упражнението, което ще ви позволи да разберете на какво искат да ви обърне внимание вашият проблем. Установяване на контакт. Настанете се удобно. Може да легнете или да седнете. Затворете очи и се концентрирайте върху дишането си, как вдишвате и издишвате. С всяка глътка въздух ставате все по-спокойни и се отпускате. Почувствайте как товарът на ежедневието се смъква от плещите ви, а вие се успокоявате все повече. Сега насочете вниманието си към вашата тема. Концентрирайте се върху болката, болестта, блокажа или друго подобно. Влезте в контакт с него. Ако не успеете веднага, опитайте се да си спомните някоя ситуация, в която този проблем е присъствал особено силно. Вникнете в спомена до такава степен, че да можете да почувствате проблема. Сега установете на кое място в тялото си усещате проблема. Концентрирайте се изцяло в тази точка. Ако усещането е твърде силно, представете си, че държите в ръка термостат, който ви позволява да регулирате интензивността до поносима степен, така че да запазите дееспособност. Заговорете проблема, като от дълбините на душата си го запитате дали иска да установи контакт с вас. Със сигурност ще получите отговор. Не винаги отговорът е под формата на думи. Може, например, да усетите промяна в областта, където ви боли, или да видите образ. Каквото и да се появи, приемете го. Ако отговорът е отрицателен или липсва, попитайте какво можете да направите, за да установите контакт. Помислете за това. Досега вашият проблем все още не е бил във връзка с вас. За тази цел му е нужно да изгради определено доверие към вас. Внимавайте отговорът да не дойде от ума ви, а от проблема. Ако сте готови за установяване на контакт, направете следващата стъпка. Попитайте вашия проблем дали има име. Каквото и име да се появи, приемете го. След това кажете: искам да науча повече за теб. Защо си тук? Или на какво искаш да ми обърнеш внимание? Или каква е твоята задача? Можете да проведете диалог. Бъдете любопитни, нали искате да разберете. Какво мога да направя, за да може задачата ти да бъде изпълнена? Или бих искал да ти помогна. Моля, посъветвай ме какво да направя и така нататък. Ако сте установили защо проблемът е тук и на какво иска да ви обърне внимание, изяснете дали неговата задача ще бъде изпълнена, ако се вслушате в указанията и промените живота си. Ако не, попитайте какво още е необходимо, за да може задачата действително да бъде изпълнена. В случай, че задачата е изпълнена, попитайте вашия проблем дали иска да поеме нова задача. Понякога се случва той просто да иска да бъде свободен. Това е добре. Ако вашият проблем е готов да поеме нова задача, помолете го да ви подкрепи, за да следвате неговите указания. Ако, например, в началото вашата тема е искала да ви каже да се грижите повече за себе си, попитайте дали иска да ви помогне в това. Ако е така, както в повечето случаи, предложете сделка. Вие поемате неговата задача, а той вълничка своята нова задача – да ви подкрепя. Прекратете контакта едва когато и двете страни са доволни. Попитайте проблема какво би направил, ако не изпълните вашата задача. В повечето случаи той би се върнал, понеже първоначалната му задача не е изпълнена. Може обаче да се случи и друго. Накрая благодарете на себе си и на проблема, та нали той ви е служил толкова дълго. След това се сбогувайте. Сега отново се концентрирайте върху дишането и чрез него постепенно се върнете на повърхността на вашето съзнание. Когато отново изцяло сте тук,
отворете очи. Ето това беше, сега нещата зависят от вас. Изпълнете своята част от споразумението. Действайте. Възможно е след това вече да не ви е нужно квантово лечение. Разбирането обаче е предпоставка процесът на изцеление да има дългосрочен ефект. С помощта на това упражнение вие превърнахте ума си, който досега ви манипулираше, в свой помощник. Кинезиологичният тест. Понякога Вселената си прави шеги с нас. Така стана и с мен, когато веднъж по време на мой семинар демонстрирах квантовото лечение на подиума. Стотина очи бяха приковани в мен и в жената, която исках да излекувам от болките й. Само дето нищо не стана. Промяна не настъпи, въпреки че приложих квантовото лечение неколкократно. За щастие, в този момент се вслушах във вътрешния си глас, който ми напомни за кинезиологичния тест. Направих го на участничката, която беше с мен на подиума. И така се изясни, че все още не е настъпил моментът болката да си отиде, понеже жената все още не беше разбрала какво иска да й каже болката. Изпратих я обратно на мястото й и поканих друг участник, за да приложа квантово лечение. Веднага се получи. Болката моментално намаля. Ако подходящият момент за изцеление все още не е настъпил, за това може да има различни причини. За да не се потискате и да не си мислите, че квантовото лечение не ви действа, аз ви препоръчвам да правите кинезиологичния тест преди всяко прилагане на лечението. Квантовото лечение винаги действа, но не всеки момент е идеален за него. Какво представлява кинезиологичният тест? Той се нарича още мускулен тест и се прилага по целия свят. Основна теза в кинезиологията е, че истинските и благотворни за нас неща ни дават сила, докато нещата, които не са истински или не са добри за нас, ни правят по-слаби. Всеки го е установил за себе си. Например, когато с удоволствие се отдава на любимото си хоби, но пък работата, която не обича, му коства много усилия. Първото зарежда със сили, а второто – точно обратното. Вашето тяло никога не лъже и ние ще използваме този факт, за да заобиколим съзнанието или контролиращия ум заедно с егото. Да преминем към теста. С палеца и показалеца на лявата ръка оформете буквата С, след това оформете с дясната ръка едно насрещно огледално С, ако си служите основно. С дясната ръка сложете десния палец под левия, а десния показалец над левия. Леваците да го направят обратно. Така пръстите ви оформят яйце. Задачата ви е с външните пръсти с всички сили да притискате един към друг вътрешните, които оказват съпротива. Кажете сега: аз се казвам. Допълнете името си, докато изпълнявате упражнението. Ще установите, че ще ви бъде трудно да притискате пръстите. Заемете отново изходната позиция, яйцето, и повторете горното изречение, но този път кажете чуждо име, т.е. излъжете, като притискате пръсти. Не е ли много по-лесно? Можете да използвате и други примери, като казвате истината, ту лъжете. Ще установите, че истината ви дава повече сили от лъжата. Това беше предварителният тест. Сега проведете упражнението за трети път, като зададеше въпроса. Дали сега е уместно и разумно? Допълнете вашия проблем да си отиде, да оздравее, да се промени. Горни кавички. Как беше? Лесно или трудно? Важно е да бъдете много честни към себе си, защото ако днес все още не е настъпил правилният момент, а вие въпреки това направите упражнението, ще се разочаровате от резултата. Възможно е първо да трябва да разберете каква е ползата, кое е доброто във вашия проблем и върху какво иска той да насочи вниманието ви. Важно е да разберете, че в миналото този проблем ви е служил за нещо. Дори и по-настоящем вече да не ви служи за нищо и да ви спъва, отколкото да насърчава развитието ви. Вие все пак трябва да съзрете положителното в него. Използвайте кинезиологичния тест, за да гарантирате, че в настоящия момент вашият проблем може да се промени. Квантово лечение и здраве. Всяка болест има смисъл. Тя иска да ни обърне внимание на нещо. За съжаление, ние не се вслушваме достатъчно. Нека се вслушаме в тялото си. Както вече посочихме в началото на тази книга, квантовото лечение може да бъде приложено във всички области на нашия живот. Здраве, връзки и отношения, успех, богатство и духовност. С този метод всичко може в кратък срок да бъде значително подобрено и изцелено,
физически и психически болки, болести, страхове и липси си отиват. Освобождава се място за пълноценен, щастлив, здравословен и успешен живот. Здравето е естествено състояние и рождено право на всеки. Ние обаче изглежда сме се отучили от това естествено състояние, защото боледуваме твърде често, кой повече, кой по-малко. Освен това, ние сами създаваме неблагоприятни обстоятелства. Храним се нездравословно, спортуваме твърде малко или се излагаме на прекаден стрес. Какъвто и да е случаят, нека не забравяме, че 100% сме отговорни за самите себе си. Само ако се чувстваме отговорни за нашето здраве, ние сме в състояние да го съхраним. Има един природен закон, според който енергията следва вниманието. Вие го познавате като закон на привличането или закон на резонанса. От излизането на книгата на Ронда Бърн и филма «Тайната» насам посланието на този закон обикаля света. Това е закон също като закона за гравитацията, така че винаги е в сила. И така, ако нашата енергия следва вниманието, какво се случва, когато се концентрирате върху вашата болест, вашите болки и това, което не искате? Правилно, енергията се усилва и това, върху което сте се концентрирали, нараства. Наблюдавали ли сте хора, които постоянно се оплакват колко са зле? Те все са болни, случват им се лоши неща и най-вече като магнит привличат други хора, които обичат да се вайкат. Така те се оказват членове на изискания клуб, на хленчещите и не забелязват, че сами са си създали затвор. И вие ли сте сред тях? Ако сте се разпознали, поздравления, на път сте да напуснете задръстването от негативна енергия. Както се казва, осъзнаем ли опасността, значи сме се спасили от нея. Сега, след като вече сте осъзнали в каква каша се намирате, имате шанс да излезете от нея. Повечето хора се оплакват. Не сте само вие. Кое изобщо му е доброто на оплакването? Отговорът е много лесен. Първо, получавате внимание. Второ, можете да прехвърлите вината за вашето плачевно положение на други, така че да не ви се налага да поемате отговорност. Много са малко хората, готови да поемат пълна отговорност за живота си, повечето предпочитат да се оплакват. Само дето така никога няма да бъдете нито щастливи, нито здрави. Да повторим, ако се научите да се фокусирате върху това, което искате, а не върху това, което не искате, ако не обръщате внимание на това, което не функционира, ако спрете да мрънкате и се насочите към това, което би могло да бъде. Ако се концентрирате по-малко върху проблема и повече върху решението му, тогава животът ви ще се промени. Ще се промени автоматично и лесно. Болестта ще бъде заменена със здраве. Темата фокус ми е любима, понеже позволява ефективна и лесна работа. А аз обичам нещата да стават лесно. Затова сега ще ви представя едно упражнение, с което можете изцяло да промените живота си за една седмица. 7 дни, които ще променят живота ви. Вземете решение една седмица да се фокусирате само върху положителните неща в живота. Започнете още със събуждането и така, докато заспите вечерта. Ако по някое време загубите положителния фокус, използвайте вълшебния въпрос. Какво искам вместо това? Този въпрос автоматично ще ви върне към правилната посока. Това упражнение е предизвикателство и изисква много дисциплина и внимание. След една седмица обаче ще установите, че някои неща в живота ви са се променили. Активиране на силите за самолечение. Сега нека заедно се гмурнем дълбоко в квантовото лечение. Кой знае защо ние сме забравили да използваме активно нашите сили за самолечение. Квантовото лечение може да ви помогне да ги задействате отново. Следващото упражнение ще ви улесни. Помислете по какъв проблем искате да задействате вашите сили за самолечение. Може да искате, например, по-подвижни стави, здрави тъкани, определен орган или част от тялото да оздравее и така нататък. След като се спрете на нещо, затворете очи и се концентрирайте единствено върху дъха си, как вдишвате и издишвате. Почувствайте как постепенно се отпускате. Представете си това, което искате, като използвате всички сетива. Няма значение колко далеч сте от това състояние в момента. Кажете си на ум, здравето е естественото ми състояние, пълна подвижност. Дихателните пътища са свободни или нещо подобно. Важно е да използвате положителни формулировки.
Сега се гмурнете в съзнанието на извора, направете го така, както сте се упражнявали, докато усетите, че е добре. Вашият вътрешен глас ще ви съобщи кога е точният момент. След това изпитайте усещането, че сте здрави. Какво се случва, когато сте напълно здрави? Какво правите? Как се чувствате? Какво говорят другите за вас? Вживейте се в ситуацията, докато представите и реалността се размиват помежду си. Потопете се дълбоко в желаната ситуация с всички чувства и сетива. Когато усещането, че сте в тази ситуация, е най-силно, притиснете палеца и показалеца на лявата или дясната си ръка един към друг за около 5 секунди и затвърдете усещането в тази поза на ръката. Благодарете за вече изпълненото желание и се върнете на повърхността на съзнанието. Тествайте вашата опора, притискайки пак палеца и показалеца. Усещате ли се излекувани? Ако не, повторете упражнението и отново затвърдете усещането. През следващите 30 дни повтаряйте упражнението поне по 2 пъти на ден. Интегрирайте ситуацията все повече в ежедневието си. Действайте така, сякаш желанието ви вече е реалност. Колкото по-често правите това упражнение във връзка с различни проблеми, толкова повече тялото ви ще си спомня за своите сили за самолечение. Това упражнение е разширена версия на квантовото лечение, комбинирано с закона на привличането и принципа на затвърждаването или закотвянето. На следващите страници ще ви запозная с класическия метод за други проблеми, свързани с здравето. Как да лекуваме физически болки? Болките са симптом. Те са знак, че на психическо ниво нещо не е наред. Аз съм твърдо убеден, че всяка болест и болка са на психическа основа. Това потвърждава опитът ми от много години семинари и коучинг. Как да разберем какво искат да ни кажат болките? Не забравяйте, че разбирането е първата стъпка към оздравяването. Ако, например, постоянно си блъскате главата за нещо, най-вероятно скоро ще получите главоболие. Ако ви е дошло до гуша от нещо, сигурно имате болки в гърлото. Ако нещо ви удря в стомаха, едва ли причината е, че сте яли нещо неподходящо. По-скоро емоциите ви са се разбушували. Тялото ви подава перфектните сигнали. Опитайте се да разбере какво иска да ви каже в момента. Току-що научихте упражнение, с което да се избавите от дълготрайни болки, активирайки силите си за самолечение. Следва упражнение за премахване на болки въз основа на класическото квантово лечение. То прилича на вашето първо чудо от глава 2. Сложете пръст или цяла ръка на мястото, където боли, било то на вашето тяло или тялото на друг човек. Ако по физиологични причини това е невъзможно, потърсете алтернативно място без значение кое. Сега мислете за своето намерение, например пълно оздравяване, ръката е изцяло подвижна или просто преобразено. Достатъчно е да обявите намерението си еднократно на ум. След това положете другата си ръка или един пръст върху някоя здрава част от тялото. Както винаги, оставете интуицията да ви води. Така ръката автоматично ще намери правилната точка. Концентрирайте се изцяло върху местата, които докосвате. Сега влезте в съзнанието на извора. Задръжте така, докато усетите, че е достатъчно. Това може да продължи от няколко секунди до 20 минути. Опитът показва, че, ако става дума за силни болки, уместно е времето в съзнанието на извора да се удължи. Имал съм обаче и ситуации, когато няколко секунди са били достатъчни. Следвайте инстинкта си. Сами ще усетите колко време е необходимо. Това беше. Няма нужда от повече, освен ако вие усещате, че ви е необходим още един сеанс. Повтаряйте упражнението, докато престанете да усещате резонанс при докосване с втората ръка. Много често и един път се оказва достатъчен. Естествено, можете да правите това упражнение и с животни и растения. По този начин, някои хора са успявали дори да запалят мотора на колата си, когато е отказвал. Сферата на приложение е безгранична. Хубавото е, че докато пребивавате в съзнанието на извора, вашето собствено тяло също се лекува. Ще установите, че ви действа добре да работите с други хора и да излъчвате целебни импулси. Как да лекуваме наранявания? Както току-що лекувахте болки, така можете да лекувате и наранявания. При нараняванията тялото се опитва да си набави спокойствие. С помощта на квантовото лечение можете да ускорите значително процеса.
При нараняванията е особено важно предварително да приложите кинезиологичния тест, за да проверите дали сега е правилният момент да ускорите изцелението. Възможно е тялото все още да има нужда от спокойствие. В такъв случай ускореното оздравяване може по-скоро да подейства контрапродуктивно. Така че един евентуален отрицателен резултат от теста всъщност може да се окаже нещо добро. Просто осигурете на тялото необходимото спокойствие още известно време. Ако резултатът е положителен, приложете удълженото квантово лечение. Останете в съзнанието на извора поне 8 минути, добре би било и повече. Раните зарастват по-бързо, а даже изчупени кости могат да заздравеят много бързо. Когато си позволим да вярваме, че чудесата са възможни, те се случват. И все пак тук бих искал още веднъж да обърна внимание, че болестите и болките са се появили, за да може нашето тяло да ни обърне внимание на нещо. Да се отнасяме по-добре с нас самите, да се грижим по-добре за себе си, да вървим по своя път, а не по пътя на другите и така нататък. Не е достатъчен единствено процесът на лечение. Ако след като оздравеете не промените живота си и не се вслушате в това, което ви е казало вашето тяло, симптомите ще се възвърнат. Може би не в същата форма, а в друга. Гледайте на вашия лечебен процес като на първа стъпка към промяна във вашия начин на живот. Така ще си осигурите пълноценно, щастливо съществуване в добро здраве. В следващата глава ще засегнем този аспект още по-подробно. Квантово лечение и любов. В момента, в който започнем да приемаме самите себе си от все сърце, портата на любовта се отваря. Накъдето и да погледнем, ще срещаме любов. Независимо дали става дума за проблеми с партньора, конфликти с колегите или с шефа или за липсваща кариера, когато се потапям в дълбините на психиката с клиентите ми за коучинг, винаги стигаме до темата «Обичай себе си». На какво се дължи това? Обикновено ранните ни детски преживявания обуславят нашите липси или недостатъци. Повечето модели на поведение, това в което вярваме, страховете и несигурността ни са резултат от преживяванията през първите години от живота. Така че, ако искате да имате щастливи и пълноценни връзки, обърнете поглед назад, за да разберете какви са били вашите ранни преживявания във връзка с любовта. И до днес тези първи преживявания все още подсъзнателно определят връзките ви. Бебетата имат нужда от много любов и внимание. В наши дни обаче животът е много динамичен и родителите трудно могат да им ги осигурят. Моята братовчетка посвети на сина си 8 години, през които не работеше. Връзката и с него е пълноценна. Синът е много добре. Но днес почти никоя жена вече не може да си позволи да отдели толкова време. Детето, разбира се, усеща стреса, на който е подложена майката в своето ежедневие, разкъсвайки се между работата, домакинството и детето. Бащата често също е доста натоварен. Когато вечер се прибере вкъщи, съпругата му връчва детето, защото цял ден вече се е грижила за него. Таткото, естествено, се радва да се заеме с тази задача, но тя му коства много усилия. Така почти не му остава време за него самия, а това поражда недоволство. И се случва това, което трябва да се случи. Безкрайната любов, която детето получава през първите седмици след раждането си, чрез постоянното присъствие на родителите, намалява. Това засяга не само качеството, но и количеството. Детето разбира това, усеща, че нещо не е наред. То гледа родителите си и вече не вижда през цялото време това, което е виждало постоянно през първите дни. Само обич. Много бебета несъзнателно свързват това със самите себе си. Научили са, че грейналото лице на родителите означава: това, което правя, е добре. Едно изнервено или тъжно лице сигнализира обратното. Така човек много рано разбира, че, от една страна, не получава любовта, от която има нужда. От друга страна, у него се поражда чувството, че не е достатъчно добър такъв какъвто е, въпреки че родителите дават най-доброто от себе си. Друга причина за недостиг на любов към себе си е тази, която аз самият преживях в моето семейство. Родителите ми са от поколението, живяло през войната. По време на войната за любов е оставало много малко време. Основната грижа на всички е била да оцелеят. Така майка ми и баща ми не са успели да научат от родителите си какво наистина е любов. Съответно, не са могли и да ми я дадат.
В своите проучвания новите науки са направили необикновено откритие. Ако в момента на зачеването или по време на бременността майката дори и само веднъж е помислила или казала, че не иска детето, че не може да си го позволи, че е минавала мисълта за аборт, това е достатъчно детето да се чувства нежелано. Сколкото и любов да го отрупва майката, това ранно преживяване ще го кара да не се чувства истински обичано или прието. Останах без думи, когато чух това в лекция на реномирания биолог доктор Брус Липтън. Детето се чувства като дъмгосано, понеже не е желано, и това определя целия му живот. Има голяма вероятност по-късно несъзнателно да избира партньори, които потвърждават този модел. Подобни връзки рядко продължават дълго. Такъв човек не се чувства истински обичан и вярва, че е неспособен да се обвърже. Преди доста време при мен дойде клиентка за коучинг. Тя живееше с партньора, когото винаги беше искала за себе си. И въпреки това не беше щастлива с него. Разумът й отбелязваше, че всичко е наред, но несъзнателен модел от ранното детство й пречеше да повярва истински, че нейният партньор има сериозно отношение към нея. Друга моя клиентка изобщо не е имала връзка в живота си досега заради преживяното като малко дете. Тя е на 45 години. Тези примери достатъчно ясно показват колко силно действат моделите, дори и когато на пръв поглед имаме всичко, което желаем. Ще ни стане по-ясно, ако знаем, че само 5% от възприятията ни са съзнателни. 95% от действията ни протичат несъзнателно. Ако връзките ви не функционират така, както ви се иска, влезте в контакт с това, което не функционира. Вижте кой модел следвате, когато отново нещо не върви. Поговорете честно за това с партньора си. Повечето връзки не вървят, само защото двамата не говорят честно помежду си. Да се върнем към любовта към самия себе си. Проучете себе си. Каква може да е причината при вас тази тема да е свързана с някаква липса? И тук установете контакт с скритата болка. Използвайте упражнението «Установяване на контакт» от глава 3. Ще бъдете учудени какво може да изскочи. Често ранните преживявания на тема любов са затрупани или сте ги потиснали някога, понеже са били твърде болезнени за вас. Може ли квантовото лечение да помогне да засилите любовта към себе си? Разбира се, ако сте разбрали каква е причината за липсата, можете да направите следното упражнение. Да изцелим любовта. Намерете си удобно място и затворете очи. Оставете да изплува мисълта. Любовта тече и се умножава. След като изплува веднъж, пуснете я да си отиде. Сега концентрирайте вниманието си и влезте в съзнанието на извора. Почувствайте как изцяло се потапяте в него. Докато задържате вибрациите на съзнанието, пуснете енергията на любовта да се лее от сърцето ви, представяйки си как от сърцето се издига зелена или розова светлина и се слива с вибрацията на съзнанието на извора. Задръжте тази енергия 2 до 7 минути, а после се върнете в ежедневното си съзнание. Ще бъдете изненадани от промените, които ще настъпят веднага или в скоро време. Забравете за очакванията си, защото те лесно могат да се окажат разочаровани. Можете често да повтаряте упражнението, а целебните импулси ще усетите още от първия път. Болка или радост. Спомнете си закона на резонанса. Върху какво се концентрирате във връзките си? Средна точка, все още ли сте в състояние да виждате хубавите страни? Средна точка, съзирате ли все още това, което някога сте видели в партньора си? Средна точка, върху какво се фокусирате във вашата връзка? Върху радостните аспекти или върху мъчителните? Средна точка, какво виждате, когато се погледнете в огледалото? Хубавите неща в себе си или недостатъците? Средна точка, какви мисли ви минават през главата, когато се погледнете в огледалото? Положителни или отрицателни? Средна точка, когато мислите за вашия партньор, вашите родители, деца, колеги, приятели и така нататък. За какво се сещате първо? Допълнете списъка с вашите собствени теми. Върху какво се фокусирате? Какво искате да създадете във връзките си? Дори и само решението днес да насочите вниманието си към хубавите неща може значително да промени връзката. Помислете пак за 7-дневното упражнение. То ще промени и вашата връзка. Ако връзката ви е много объркана, направете следното упражнение. Затворете очи. Представете си човека, с когото продължавате да имате лоша връзка. Възприемете го съвсем ясно.
Сега отделете тази част от човека, която в миналото често ви е наранявала. Представете си образно как я отделяте и я слагате на страна. Какво остава? Можете ли да разпознаете частта, която е изпълнена с любов? Тази страна от човека някога е съществувала. Точно нея сте ценили толкова много. Поради някаква причина тя е била затрупана от негативни чувства. Възприемете положителната страна и си спомнете как е било някога. Наистина ли вярвате, че днес пред вас стои друг човек? Не, това е все същият човек. Същият, когото преди обичахте. Отворете очи, може би сте прозрели нещо ново. Колкото повече насочваше вниманието, мислите и чувствата си към положителните неща във вашите връзки, толкова повече те ще се променят. Законът на огледалото. Около началото на века учени откриха, че носим в себе си така наречените огледални неврони. Те, от една страна, ни позволяват да чувстваме това, което чувстват другите. Това се нарича съчувствие. От друга страна, ние също се оглеждаме в другия. Това означава, че всичко, което не харесваме в другия, е само отражение на самите нас. Чували ли сте израза? Когато сочиш някого с пръст, няколко пръста винаги сочат към теб. Той илюстрира идеята на закона за огледалото. Когато не харесвате нещо в някого, например, вашия партньор, трябва да си зададеш въпроса: какво общо има това с мен? След като направих едно упражнение по време на един семинар, аз осъзнах много за себе си, разкрих някои скрити досега аспекти на моята личност. Така изпъкват нещата, които виждаме в другите, точно тези аспекти, които досега не сме разпознали у себе си или не сме поискали да видим. Да се освободим от страхове и убеждения. Какви страхове имате относно връзката си? Разгледайте ги подробно. Кое скрито убеждение би могло да ги породи? Ако, например, се страхувате, че вашият партньор не ви обича истински, може би подсъзнателно сте убедени: аз не заслужавам да бъда обичан. Страхувате ли се, че партньорът би могъл да ви напусне? Това вече случвало ли се е преди? Затова ли сте прекомерно ревниви? Дали не вярвате: аз не съм достоен за любов и за това ме напускат? Подобно убеждение, което обикновено, съзнателно или несъзнателно, сте придобили в детството си, е причината в живота ви да се случва точно това, в което сте убедени. Случва се отново и отново. Ще продължава да се повтаря, докато не промените убеждението си. Разгледайте внимателно убежденията, които се крият зад страховете ви за връзките. Направете още една стъпка към по-добро себепознание. Възможно е дори да откриете откъде идват тези убеждения. Ако сте разкрили убежденията си и сте разбрали как влияят на вашия живот, можете да ги промените. Квантовото лечение ще ви помогне да отслабите убеждението си, за да имате шанс да го промените. Първо помислете какво възнамерявате да направите. Ако досега подсъзнателното ви убеждение е било: аз не заслужавам да имам прекрасен партньор, то тогава намерението ви може да бъде повишено самочувствие. А сега намерете мястото по тялото си, където имате особено усещане, свързано с недостатъчното ви самочувствие. Дайте воля на интуицията си и с другата ръка намерете втората точка, било по тялото или в рамките на вашето енергийно поле, така че двете ръце да са в резонанс. От този момент нататък се концентрирайте единствено върху вашите ръце. Прогонете всичко друго от съзнанието си. Почувствайте как двете точки се синхронизират една с друга под ръцете ви. Може да усетите нещо като сърбеж или мравучкане, а може и да е просто промяна във вашето чувство. Задръжте тази енергия. Автоматично сте се озовали в съзнанието на извора. По някое време ще почувствате, че така е добре. Това е достатъчно. Сега усещате ли, че първоначалното ви убеждение губи от силата си? Ако е така, значи е време да го промените. За тази цел още веднъж се заемете с вашето старо убеждение, чиято сила току-що намаля. Помислете какво да бъде новото ви убеждение. Да повторим: аз не заслужавам да имам прекрасен партньор. След промяната новото убеждение може да гласи: аз съм ценен човек и привличам партньори, изпълнени с любов. Концентрирайте се върху новото убеждение и вникнете в него. Как се чувствате? Можете ли да приемете новия вариант или системата ви му се противопоставя? И тук е важно да бъдете честни към себе си. Вашият разум естествено ще ви залъгва, че новото убеждение определено е част от вас.
Тогава защо е било старото? Подсъзнанието винаги е по-силно от съзнанието. При съотношение от 95% към 5% това никак не е чудно. Бъдете честни и проверете как точно се чувствате с новото убеждение. Ако не се чувстваше добре, свържете се с това недобро чувство, както се научихте в глава 3. Попитайте го от какво има нужда, за да се почувства по-добре. И тук е важно да се доверите на интуицията си, дори и разумът да не може веднага да разбере отговора. Когато чувството стане добро и хармонично, време е да замените старото убеждение с новото, както старият софтуер се подменя с нов. Програмата просто вече е остаряла. Преди е била добра и важна, но днес вече има друга, която работи по-добре. Не вярвате, че нещата стават по този начин. Очаквайте изненади. За това упражнение ще трябва да впрегнете всички сетива. Затворете очи. Усетете с сетивата си енергийното поле, което ви заобикаля. НАР – квантова холограма. Някъде в рамките на това енергийно поле ще намерите енергията за досегашното ви убеждение. Възприемете я добре, независимо дали ще я почувствате, видите пред вътрешния си взор или чуете. След това насочете внимание към новото убеждение. То също се намира във вашата холограма. Когато откриете къде е, формулирайте новото си намерение. Например, новото убеждение е интегрирано от старо, ново или просто променено. Сега се концентрирайте единствено върху старата и новата програма. Всичко друго изчезва и се озовавате в съзнанието на извора. Извършва се синхронизация. Вие ще знаете кога е достатъчно. Тогава отворете очи. Направете малка почивка. Следва тестът. Спомнете си вашето старо убеждение. Какво се случва? Има ли все още резонанс? Вероятно вече не. Ако има, просто изчакайте един ден и пак си спомнете за вашата стара програма. Ако все още нищо не се е променило, повторете упражнението няколко пъти. Повтаряйте, докато усетите резонанс единствено при новата програма. Повтаряйте, докато се почувствате наистина добре с новата програма. Как стоят сега нещата с страха ви от връзки? Все още ли е толкова силен или и той евентуално се е променил? Отслабнал ли е? Това би било естествено. Ако не е така, има друго подходящо упражнение за квантово лечение, което можете да използвате. Преди това обаче установете контакт с страха и открийте поради каква причина той е нещо добро и на какво иска да ви обърне внимание. А сега да се заемем с упражнението. Първо се запитайте какво желаете вместо това, което имате. Може би искате лекота, радост, отпускане, покой. Открийте какво. Сега намерете на кое място в тялото усещате страха, формулирайте намерението си и положете ръка върху мястото, където усещате страха. Както винаги, другата ръка автоматично намира точка, която е различна по усещане и същевременно пасва с първата. Сега синхронизирайте двете точки и се потопете толкова дълго в съзнанието на извора, колкото е необходимо. Вероятно, още в този момент ще усетите как страхът се променя. Честито! Отново сътворихте малко чудо. Желая ви много радост по пътя към пълноценните връзки във вашия живот. Квантово лечение и успех. Успехът е присъщия човека. В началото на тази глава бих искал да ви разкажа една история. Лидия е от семейство на предприемачи. Още от ранно детство е научила, че за да имаш успех е важно да работиш много и усилено. Родителите й отивали на работа рано и се връщали късно, така че тя ги виждала за малко вечерта и през уикенда. Домашна помощничка гледала Лидия и брат й по цял ден. Те приемали тази жена много повече като майка, отколкото истинската си майка. Семейството нямало финансови проблеми, та нали родителите й работели толкова много, за да осигурят на децата си охолен живот. С изключение на това, че родителите рядко били вкъщи, Лидия била добре. В училище била доста натоварена, но след това имала време за приятели и спорт. Занимавала се със спорт на професионално ниво 4 дни в седмицата. След матурата постъпила в университет и веднага след дипломирането получила добра работа. Дългият работен ден, естествено, започвал сутрин рано и тя се прибирала вкъщи късно. Почти нямала време за приятели и постепенно ги загубила. Затова пък си позволявала скъпи билети за опера, шикозна кола и луксозни пътешествия.
За нея било много важно да напредва в кариерата и се налагало да се труди още по-усърдно. В един момент цялата тази борба й дошла в повече и тя подала оставка. Започнала работа при родителите си. Те с удоволствие я приели, но вместо, както се надявала, да работи по-малко, родителите й очаквали от нея още повече, отколкото на предишното й работно място. След 2 години дошло до гуша и тя започнала собствен бизнес. Така имала възможност сама да разпределя времето си. Но скоро имала толкова много поръчки, че едва насмогвала. Една нощ Лидия сънувала, че тича. Усещала, че тича след нещо, но не знаела точно какво. Погледнала по-внимателно и установила, че тича след успеха си. Тичала все по-бързо, за да го настигне, но колкото повече ускорявала темпото, толкова по-бързо тичал и успехът. В един момент се спънала и паднала. Докато ставала, за да хукне пак, пред нея застанал един мъж. Попитал я какво прави. Когато чул отговора й, високо се засмял. Лидия се зачудила и го попитала, защо се смее. Той замълчал, а после отвърнал. Толкова бързо бягаш, че не виждаш знаците. Кои знаци? Попитала Лидия. По протежение на цялото шосе отстрани има знаци как да скъсиш пътя към успеха. Само дето си толкова заета да преследваш успеха, че не ги виждаш, отвърнал мъжът. Какви са тези знаци и какво ми показват? Попитала Лидия. И мъжът започнал да разказва. Много по-късно, когато приключил и направил знак да се обърне. Зад нея стоял успехът. Толкова бърз бил станал, че накрая е изпреварил. Когато Лидия се събудила, все още си спомняла последното изречение, което мъжът й казал, било цитат на Конфуций: «Бърза и бавно». Лидия си взела свободен ден, само за да премисли живота си. Защо ви разказвам тази история? Много просто. И до днес рубуваме на един мит за успеха. Според този мит, ако искаме да бъдем истински успешни, трябва да се борим. Трябва да превиваме гръб, за да направим кариера, да се съсипваме от работа и да й посветим голяма част от времето си. Добре дошли в новото време. Въпреки че повечето хора все още вярват в стария мит, има и такива, които следват новия път. Да постигнем успех интелигентно. Мъдростите на успеха. Какво разказал на Лидия мъжът от съня й? Показал и мъдростите на успеха. В тази книга аз бих искал да ви запозная с най-важните 10 от тях. 1. Поемете 100% отговорност за живота си. 2. Следвайте вътрешния си глас. 3. Грижете се за вашия фокус. 4. Това, в което вярвате, определя живота ви. 5. Би трябвало страстно да обичате това, с което се занимавате. 6. Бъдете смели. Действайте въпреки страха и съмненията. 7. Развийте умението да вземате бързи решения. 8. Действайте. 9. Проявявайте постоянство. 10. Бъдете благодарни за всичко, което ви се случва. Ако прилагаше тези 10 мъдрости и добавите към тях и квантовото лечение, ще се окаже трудно да не постигнете успех. Най-успелите хора следват тези мъдрости, и то упорито, отговорност за себе си. Повечето хора се чувстват жертви. Всички други имат вина за положението им в момента. Виновни са правителството, данъчните, лошата икономическа конюнктура, родителите, партньорът и така нататък. Дори и наистина да е така. Какво би се променило? Нищо. Пак щяхте да сте там, където сте сега. Не се залъгвайте, че другите са виновни за вашето нещастие. Та нали има хора, които имат успехи и са щастливи. Въпреки правителството, данъчните, лошата икономическа конюнктура, родителите и партньора. Защо? Едва ли причината е в другите, защото изходното положение на успелите хора не е по-различно от вашето. Те поемат отговорност и действат малко по-различно. Това е всичко. Те не мрънкат, не хвърлят вината нито върху себе си, нито върху другите, не осъждат и не подлагат на оценка никого, не завиждат и не се оправдават. Ето това е. Те намират решение. Поемете и вие 100% отговорност за живота ви. Превърнете се от жертва в творец. Ако е вярно, както казва Библията, че Господ ни е създал по свой образ и подобие, значи в нас има значително повече потенциал, отколкото сме смятали досега. Така че напред към творческо битие. Вътрешният глас. Разумът може да черпи само от това, което е научил. Така е устроен нашият мозък. С всяко ново нещо, което научаваме, се образуват нови невронни мрежи.
но това знание се ограничава само до възприетото във вашия живот. Затова някои се страхуват от пропасти, докато други обичат да стоят на ръба и да гледат надолу. Най-ярък пример са малките деца. На тях им липсва житейски опит и те правят каквото им хрумне. Разумът им все още е доста празен. Според новите науки децата изграждат собствено съзнание чак на 6-годишна възраст. По различен начин стоят нещата с нашата интуиция. Учените от Института по математика на сърцето, Института в Хъртмът в Калифорния са установили, че сърцето е свързано с всичко. Според други твърдения в сърцето живее душата, която зяе всичко. В каквото и да вярвате лично вие, факт е, че сърцето е по-умно от разума. 100% от всички интуитивни решения са верни, дори и в началото да не изглежда така. Фокус. Вече писах подробно по тази тема. Виж глава «Квантово лечение и здраве». Енергията следва вниманието, фокусирайте се върху това, което функционира добре в живота ви, върху пълнотата вместо върху липсата или недостига. Тук бих желал да ви напомня за 7-дневното упражнение от глава 4. Вяра. Вярата премества планини, казва народната мъдрост. Науката го потвърждава, между другото, и с ефекта плацебо. Лекарите казват, че около 1/3 от всички случаи на изцеление се дължат на него. Или да вземем примера с Бил Гейтс. Той силно вярвал, че един ден във всеки дом ще има персонален компютър, работещ с негов софтуер. Тази силна вяра го превръща в един от най-богатите хора на света, застанали на старта. Най-добрите спортисти силно вярват, че ще победят. Това им придава неудържима сила. В какво вярвате вие? Страст. Страстта и радостта са двигатели на човешките постижения. Това е известно на всеки, който има любимо хоби. Заемеш ли се с него, потъваш до такава степен, че забравяш околния свят. Усещаш обич и възторг, запленен си, изпълвате лекота и творчески устрем. Човек не се нуждае от насърчение, за да направи нещо, което обича да прави. Отдавайки се на страстта си към нещо, ние следваме нашия път леко и естествено. Онзи, който е превърнал хобито си в професия, следва своето призвание. Запитайте се какво обичате да правите. Какво разпалва малкото пламъче във вас? За какво си заслужава да ставате от леглото всеки ден? Колкото повече проучвате, толкова по-скоро ще намерите пътя към вашето призвание. Вероятно си представяте, че няма начин да не постигнете успех в призванието си. А там, където има успех, благоденствието не е далеч. Тук ще ви запозная с едно упражнение за активиране на все още неизползвания потенциал, което ще ви подкрепи по пътя към вашето призвание. Да активираме нашия неизползван потенциал. От какъв потенциал, от какви способности се нуждаете, за да постигнете това, което искате? Направете списък. Включете всички необходими според вас способности. След това направете кинезиологичния тест, за да проверите от какъв потенциал се нуждаете точно в настоящия момент. Упражнението е описано в глава 3. Задайте си въпроса: необходим ли ми е вашият потенциал или вашата способност, за да постигна вашата цел? Ако трудно притискате пръстите си един към друг, значи сте на път да откриете своя подходящ потенциал. Ако ви е лесно да ги притискате, може би имате желание, но няма необходимост. Сега застанете пред леглото или креслото, за да може, в случай, че се стигне до там, да паднете намеко. Ако докато изпълнявате упражнението, имате чувството, че ви тегли назад или коленете ви омекват, спокойно се отпуснете и паднете, дори и да не сте довършили упражнението. Няма проблем. По време на моите семинари някои участници падат, преди изобщо да сме започнали. В този момент би било достатъчно да мислите за резултата. Сега мислете за потенциала, който искате да активирате, например смелост, спокойствие, вътрешен мир, сила. Положете едната си ръка на това място върху вашето тяло, което ви хрумва интуитивно или за което имате чувство, че там е мястото на ръката. С другата ръка докосвайте енергийното си поле, за да откриете къде има потенциал, защото той вече е там, във вашето енергийно поле. Вие, естествено, знаете, че всичко вече е там. Може да усещате леко щипене или мравучкане, или изведнъж да почувствате нещо различно в сравнение с преди малко. Може вътрешният глас да ви пошепне къде е точното място.
От този момент нататък, както винаги, се съсредоточете единствено върху вашите ръце, възприемайте само тях. Така автоматично ще се озовете в съзнанието на извора. Помислете, потенциалът е активиран и се насладете на момента. Усетете какво се случва. Ако сте се отпуснали и сте паднали, останете за момент легнали и се насладете на това, което се е случило току-що. Повтаряйте упражнението до тогава, докато вече не усещате резонанс с втората си ръка. Смелост. Тук зърното се отделя от плявата. Успяващите хора се доказват там, където другите се отказват. Те не се оставят пораженията да ги отклонят от пътя. Да успяваш означава колкото пъти паднеш, да се изправиш един път повече. Успяващите действат въпреки страха, съмненията и грижите. Искате ли да сте по-смели? Току-що се запознахте с едно упражнение, което може да ви помогне да активирате неизползвания потенциал от смелост. Няма нужда да ставате боец, за да сте по-смел. Умението бързо да вземеш решение. Това е качество, което немците не владеят добре, защото имат склонност към перфекционизъм. Те искат винаги да правят нещата особено добре и държат да претеглят и анализират всичко най-добре по няколко пъти. Американците, например, имат друга нагласа. Когато Microsoft създаде нова версия на Windows, тя излиза на пазара сравнително бързо. Впоследствие потребителите бързо уведомяват Microsoft какво подлежи на подобрение. Ние в Германия усъвършенстваме версията до тогава, докато тя стане колкото е възможно по-безупречна. В резултат пропускаме шансове. Успяващите не се колебаят. Когато трябва да вземат решение, те го правят, дори и в този момент това да не е най-доброто решение. Те използват момента. Евентуалните грешки могат да бъдат поправени в движение. Задайте си въпроса какво ви кара да чакате. Защо за вас е важно да изчаквате? Дали пък не вярвате, че ще получите внимание, ако се справите особено добре? Дали като деца не ви се е налагало да си купувате любовта на родителите, чрез старанието да бъдете перфектни? Променете това, за да може успехът по-лесно да влезе във вашия живот. Вече знаете упражнението «Промяна на убеждения». Действайте. Една от най-честите причини хората да не успяват е, че не действат. Знаете, че трябва да промените нещо, за да постигнете успех, но не го правите. Моят заболекар ми разказа за негови колеги, които работели все така, както били свикнали, чак докато фалирали. В немската култура границата на поносимост е много висока. Често е необходим шок, за да може човек да се събуди и се осъзнае. Въпреки всички трудности и превратности, действайте. Ще бъдете възнаградени. Доказват го хиляди примери. В главата «Квантово лечение и духовност» ще научите повече по темата действие. Потоянство. Защо спортистите от висока класа имат такъв успех? Защото тренират всеки ден, а целта винаги е пред очите им. Както казва поговорката, капка по капка скала дълбае. Ако не се приближават към целта, рано или късно мнозина губят вяра в себе си и в проекта си. Поради това, въпреки хилядите книги за успеха, толкова малко хора наистина са постигнали успех. Ако Уолт Дисни не беше останал верен на своята цел, Дисниленд нямаше да бъде създаден. Той посетил повече от 350 банки, докато получил финансиране за мечтата си. Въпреки 20-те години, прекарани в затвора, Нелсън Мандела преследвал упорито своята визия и също бил възнаграден. Има стотици, ако не и хиляди такива примери, малки и големи. Благодарност. Навсякъде ще прочетете колко е важно да бъдете благодарни. Благодарността крие голяма сила. Обикновено е лесно да бъдем благодарни за доброто. Особено важно е обаче да бъдем благодарни за моментите, които ни носят ядове и мъка. В края на краищата, те искат единствено да насочат вниманието ни към нещо. Когато разберем какво е, оказва се, че сме получили голям подарък. Със сигурност и във вашия живот е имало много ситуации, за които в последствие сте били благодарни. Нека бъдем откровени. Всяка ситуация, през която сме преминали, е допринесла да станем личността, която сме днес. Във всеки аспект от живота се крие някакъв смисъл, дори и разумът да не може винаги да го схване. Заслужава си да бъдем благодарни във всеки момент. Ритуалът на благодарността. Всяка сутрин,
Веднага след като станете от леглото, благодарете за всичко, което ще се случи или трябва да се случи през този ден. Благодарете за своето здраве, за това, че сте така, както сте, за вашите дарби, вашия успех и така нататък. И то така, сякаш всичко е вече реалност. Когато си легнете вечерта, благодарете за случилото се през деня, за малките и големите неща, за хубавите и за неприятните. Сега знаете най-важните мъдрости за успеха. Ако ги вземете под внимание, няма начин да не успеете. Ако се окаже, че още има блокажи, които ви пречат, усетете ги и влезте в контакт с тях. Бъдете любознателни и познайте себе си. Да упростим постигането на целта. Във всяка книга, посветена на успеха, ще прочетете, че е важно да си записвате целите. Освен това, знаете, че трябва упорито да преследвате тези цели и да се фокусирате върху тях. Разбира се, с помощта на квантовото лечение ще можете да опростите постигането на целта. Приложете следното упражнение. Седнете на стол или легнете. Затворете очи. Вдишвайте и издишайте дълбоко няколко пъти и усетете как с всяко следващо вдишване и издишване се отпускате все повече. След като хубаво се отпуснете, визуализирайте целта си така, сякаш вече сте я постигнали. Вижте постигнатата цел пред вътрешния си взор. След това влезте в картината, за да бъдете вътре на живо. Чувствате ли, че сте постигнали целта си? Възприемете самия себе си. След това, както сте в целта, влезте в съзнанието на извора и кажете на ум: целта е постигната лесно. Останете известно време в съзнанието на извора и после се концентрирайте върху усещанията си. Какво се е променило? Накрая се върнете в обичайното си съзнание и отворете очи. През следващите дни и седмици следете внимателно какви импулси могат да се появят по пътя към целта. Често възникват най-странни случки, които ви приближават към целта. Станете по-бдителни, така ще изострите възприятията си за импулсите. Да познаем богатството. Бих искал да завърша тази глава с толкова важната тема за богатството. Повечето хора си пожелават богатство, но малцина го имат. Защо? Поради много различни причини. Ако трябва да изложа всички, далеч ще надхвърля рамките на тази книга. И все пак бих искал да спомена някои. Най-лесно е да погледнете какво сте научили през детството си на тема пари. Дали парите са били за вас нещо положително или отрицателно? Задайте си следните въпроси. Средна точка – какво научихте за парите? Средна точка – какво научихте за богатите хора? Средна точка – страдаха ли родителите ви от липсата на пари и ако да, колко? Средна точка – какво говориха и мислеха за парите и богатите хора родителите ви или онези, които ви възпитаваха? В един от моите семинари изготвихме стратегия как да доведем в живота си онова, което искаме. Нека хвърлим един поглед на убежденията на участниците за парите и богатите. Всеки път се очудвам колко много отрицателни вярвания за богатството съществуват. Средна точка – парите са коренът на всяко зло. Средна точка – парите не растат по дърветата. Средна точка – в парите има нещо мръсно и лошо, също както и в хората, които имат много пари. Средна точка – парите миришат. Средна точка на богатите не може да се има доверие. Средна точка – богатите обикновенно са спечелили парите си по незаконен начин. Средна точка – богатите са експлоатирали другите, за да натрупат пари. Средна точка – парите развалят характера. Средна точка – не може хем да печелиш много пари, хем да си духовна личност. Средна точка – бели пари за черни дни. Средна точка – когато разполагаш с пари, трябва да пестиш за трудни времена. Средна точка – за да печелиш повече, трябва да работиш повече. Средна точка – парите се печелят с пот на челото. Средна точка – не можеш да имаш всичко. Средна точка – животът е борба. Средна точка – всичко има цена. Средна точка – от нищо нищо. Средна точка – щастието не е само в парите. Средна точка – не можем да си позволим това. Това е само една извадка от безбройните убеждения, които съществуват. Известни ли са ви някои от тях? Вероятно доста. Смятате ли, че докато вярвате в такива неща, ще можете да спечелите много пари? Едва ли. Сега разбирате ли, че колкото и да се напрягате, няма да стигнете до никъде, докато не промените мисленето си. Богатите вярват в други неща. За тях е напълно естествено да бъдеш богат. Явно трябва да промените модела. Вече знаете как да промените убежденията си. Но как да увеличите вашия паричен поток?
За тази цел има различни упражнения. Тук ще ви запозная с някои от тях. Преди да ги практикувате обаче, трябва да сте сигурни, че сте променили убежденията и страховете си. Иначе вашият паричен поток ще си остане оскъдна вадичка. Увеличете паричния поток. Застанете прави и затворете очи. Концентрирайте се върху вашия паричен поток. Как го виждате? Ако е по-скоро тъмен или черен, променете цвета на златен. Ако по-скоро е слаб и умерен, потърсете крана и го отворете. Ако потокът е тесен, разширете го. Можете да направите всичко със силата на вашето въображение. След това влезте в съзнанието на извора. Гмурнете се дълбоко в него, оставете се да ви погълне изцяло. След няколко минути формулирайте конкретно финансово намерение, например, винаги има пари в големи количества. Моята къща е изплатена, разполагам с финансова свобода, парите постоянно текат към мен по много непредвидени пътища. Винаги формулирайте намерението си така, сякаш вече е осъществено. След това пуснете изречението да отмине, останете в съзнанието на извора още малко, а след това се върнете към ежедневието. Мислете, че от вас се иска само да се концентрирате върху това, което искате. Оставете на Вселената да се погрижи как да ви го достави. Колкото по-малко се вкопчвате в тази тема, толкова повече възможности за изпълнение на вашите намерения ще изникват. Това, разбира се, не означава да седнете и да не правите нищо. Както казва народът, помогни си сам, за да ти помогне и Господ, Вселената. Горни кавички. Следете внимателно импулсите, които Вселената ви изпраща, и ги прилагайте. Често това са изключително странни ситуации, за които отначало изобщо не можем да разберем, че ще ни изведат до желаните пари и успеха. В края на главата бих искал да ви дам един съвет. Когато срещнете богати хора, благословете ги. Вместо да им завиждате и да се натъжавате, използвайте случая да се радвате на изобилието. Първо се радвайте за другите, а после и за себе си. Радостта привлича изобилие по магически начин, квантово лечение и духовност. Излез и намери онзи с истинската истина. Животът ти ще свърши преди да си го намерил. Повечето хора търсят щастието цял живот. Търсят го навсякъде, в професията, в семейството или партньорството, в хазарта или сред хилядите оферти за семинари на тема личностно развитие. Някога и аз бях горе-долу такъв. Четях много книги. Те бяха наистина добри, но не ми бяха истински полезни. Така, през 2003 година преминах обучение по невролингвистично програмиране, познато още като NLP. Дори взех сертификат за инструктор при един от основателите на NLP, доктор Ричард Бандлър, като се надявах, че така ще намеря щастието и моето истинско величие. Да, нещо все пак се промени, но не толкова много, колкото очаквах. В края на 2004 година поех по пътя към духовността, понеже ми бяха казали, че тя носи щастие. Преминах през различни обучения. Години по-късно медитирах всеки ден и бях постигнал безкрайно много на духовно ниво, само дето все още не владеех живота си. Не бях по-щастлив, но за това пък след всичките обучения бях обеднял с 5-цифрена сума. В един момент ми писна и спрях да се занимавам с всичко това. Оттеглих се, защото разбрах, че моят духовен път е бил поредната роля в живота ми. Просто една от многото. Започнах искрено да се вслушвам в себе си, отвъд всякакви роли, разголих душата си пред себе си, понеже установих, че досега винаги съм се опитвал да се самозалъгвам. И тогава се случи чудото. Обръщайки поглед към самия себе си напълно честно, аз съзрях един изцяло нов свят. Моя истински свят. Просветна ми. Разбрах, че никоя книга, никой семинар, никакъв учител или наставник не могат да ме направят щастлив. Нито пък семейството или партньорката ми. Не мога да намеря щастието, защото то винаги е тук. То е вътре в мен. Мога да бъда щастлив във всяка ситуация от моя живот, ако сам си го позволя. Това откритие беше един от най-прекрасните моменти в живота ми. Дългото търсене приключи. От този момент щастието стана мой спътник, защото аз реших така. И пак стигаме до темата за фокуса. Енергията следва вниманието. Направихте ли вече 7-дневното упражнение? Не. Ами тогава наваксайте бързо, направете го, вероятно от толкова щастие едва ли ще ви остане време за друго.
В продължение на 7 дни, всяка минута насочвайте вниманието си върху положителните неща в живота. Какво искам всъщност? За мен духовност означава да се занимавам с нещата от живота. На подобно мнение са и мнозина други. Ако това означава духовност, значи всеки човек е духовен. Всеки често се занимава с живота си, кога повече, кога по-малко усърдно. Не сте ли си задавали въпроса какво всъщност искате от живота? Или по-скоро сте човек, който предпочита цял живот да функционира така, както другите очакват от него? Ако все още не сте си задали този въпрос, значи сега е моментът. Какво всъщност искате в живота си? Вземеше лист, хартия и химикалка и отговорете на въпроса. Какво всъщност искам в живота си? За какво съм мечтал винаги, но досега не съм се осмелил да осъществя? Отделете достатъчно време, за да отговорите на въпроса, особено ако досега не сте се замисляли върху това. Често и съкровените ни копнежи и желания са скрити в нас, защото не вярваме, че могат някога да се осъществят. Твърде много хора са ни повтаряли. Ти това не го можеш, това така или иначе няма да стане. Кой си ти, та да искаш това? И така нататък. Ако тези думи ви звучат познато, сега е време да ги забравите. Впрочем, в този момент, както винаги, не бива да ви вълнува въпросът как. За него можете да се погрижите по-късно. Важно сега е единствено какво. Не пропускайте нищо. Започнете да мечтаете, отдайте се на мечтите си. Събудете детето в себе си. Когато сте били дете, не сте знаели какво е ограничение. А ако критикът във вас се обажда, просто му дайте малко почивка. Заслужил си е, често е вземал думата. Допуснете всичко и дайте воля на фантазията си. Сега оставете химикалката и затворете очи. Представете си всичко, което сте написали. Вижте го така, сякаш отдавна е реалност. Нарисувайте си вътрешно най-красивите и пъстроцветни картини. Вслушайте се внимателно в тях, слушайте с радост звуците, шумовете, гласовете. После усетете как се чувствате, когато всичко това е реалност. Оставете чувствата да преминат през цялото ви тяло, през всяка клетка. Изпълнете клетките с тези прекрасни чувства така, че да се почувствате сити и преливащи от щастие и радост. След това утвърдете този вълшебен момент, като притиснете палеца и показалеца на лявата ръка един към друг. Усетете как чувството се проектира в тази поза на ръката. След това отделете пръстите и още малко се отдайте на мечтата. Накрая си кажете мислено: благодаря, че всичко това вече е истина. Отворете очи и се усмихнете, ако досега не сте го направили. Повтаряйте това упражнение всеки ден в течение на поне 30 дни. Някои го правят месеци наред. Превръщат го в естествена част от ежедневието си, като миенето на зъбите. Ако все пак понякога се случи картината да изчезне, според мен не е особено вероятно, тогава използвайте своята опора. Притиснете един към друг палеца и показалеца на лявата ръка. Прекрасното чувство се завръща. Сега зависи от вас да реализирате желанието. Бойте се да оставите зад себе си досегашния си живот. Това е разбираемо, а същевременно представлява и причината, поради която повечето от нас изобщо не си задават въпроса «Какво всъщност искам?». Веднага виждат защо няма да стане. Те си намират причини, които може и да са основателни. Само дето винаги ще си останат там, където са сега. Няма да посегнат към звездите. Успяващите хора действат въпреки страха, съмненията и грижите, защото са наясно какво искат в действителност. И защото знаят, че ще го постигнат. Как обаче да преодолеете евентуални страхове и съмнения? Разбира се, и тук можете да приложите квантовото лечение. Както винаги, първо установете контакт с страха или съмнението. Особено вътрешното съмнение е много мощно. Превърнете го в свой съюзник. Влезте в контакт с него. Направете така, за да се освободите от страха си. За всеки случай застанете пред легло или кресло, за да има къде да паднете назад, ако се наложи. Осъзнайте къде в тялото ви усещате страха. Сега назовете намерението си, например, промяна, или страхът сега е радост. Положете ръка върху мястото, където усещате страха, а с другата намерете втората точка върху тялото или във вашето поле. Синхронизирайте двете точки, докато почувствате, че нещата са добре. Ако паднете, няма проблем.
Направете малка почивка и след това проверете дали страхът още е там. Потопете се в чувството на страх. Ако все още има резонанс, повторете упражнението. Може би страхът резонира и на още някое място по тялото, например като схващания. Ако сте повторили упражнението няколко пъти, но страхът все още не е изчезнал, дайте на тялото си малко време. Пробвайте пак след няколко дни. Ако все още не става по-добре, отново установете контакт с страха си и го попитайте какво още можете да направите. Можете да правите това упражнение също и за да променяте други блокажи и съмнения, които ви пречат да вървите по своя път. Смисълът на живота. Ако тръгнем по следите на това, което действително искаме в живота си, рано или късно непременно ще стигнем до въпроса за смисъла на живота. На моите семинари и коучинг сеанси все повече хора ме питат за смисъла на живота и за тяхната задача в живота. От известния биофизик Дитер Брьорс, който свързва науката и духовността по прекрасен начин, съм научил, че все повече мениджъри идват да слушат лекциите му, защото вече не намират смисъл в работата си. Осъзнават, че властта и манипулирането не са смислени ценности. Когато някой ме запита за смисъла или задачата на живота, аз отговарям, че според мен човек има две задачи. Първата е да подреди живота така, че той да носи радост. Подредете живота си така, че да носи радост на вас самите и на други хора. Правете това, което ви носи радост. Намерете си професия, която ви радва и така нататък. Колкото повече радост има в живота ви, толкова по-лесно става. Както казах още в началото на тази книга, всеки има рожденото право на пълноценен, щастлив живот в добро здраве и благополучие. Можете да го постигнете, като се радвате на живота. Ако в живота ви липсва радост, разберете защо. И преди да започнете да се оплаквате, че не сте виновни, че ви липсва жизнерадост, искам още веднъж да ви напомня, че сте творци. Вие сте архитектът на своята реалност. Всеки ден сами създавате вашия свят. Значи имате възможност и да го промените. Жена ми има един много хубав израз. Вместо да се ядосваш, промени нещо. Втората ни задача в живота е скрита дълбоко в нас. Всеки има безкрайно голям потенциал, всеки има някаква специална дарба. Нещо, което прави особено добре, по-добре от другите. Открийте каква е вашата дарба, черпете от нея, позволете й да се прояви и я поставете на разположение на света. Затова някога в селата е имало един дърводелец, един ковач, един мелничар и така нататък. Каква е вашата специална дарба? Какво правите по-добре от мнозина други? Впрочем, дарбата може да претърпи промени в течение на живота. В началото може дарбата ви да е била да бъдете добра спортистка, а по-късно да бъдете прекрасна майка. Някой ден на семинар или лекция можете да предадете наученото на много други хора. Не всеки запазва една и съща дарба за цял живот. Важно е обаче да я споделяте с другите, чрез нея да дадете своя принос за развитието и щастието на света. Ако го направите, значи сте намерили смисъла на вашия живот. Какво мислите за вашата специална дарба? Задайте си следните въпроси. Средна точка – какво мога да правя истински добре? Средна точка – какво за мен е лесно като игра? Какво просто ми се отдава? Средна точка – какво мога да правя значително по-добре от другите? Средна точка – какво кара сърцето ми да пее, когато го правя? Средна точка – в какво се увличам до толкова, че забравям да ям, да пия и да спя? Средна точка – при кои занимания времето сякаш лети? Средна точка – какво казват другите? Какво мога да правя много добре или по-добре от тях? Средна точка, коя значи е моята специална дарба, какъв е моят талант? Отговаряйки на тези въпроси, може би се сещате за повече неща. Спомнете си най-вече детството. Често талантите ни са залинели, защото не са се развили, а в някои случаи даже са ни били забранявани. Помислете за всички тях и вижте имат ли нещо общо помежду им. Концентрирайте се върху него, укрепете тази дарба, разширете я. Ще видите колко лесно става, сякаш от някъде някой ви подкрепя. Това е достатъчно, за да знаете, че сте на прав път. Запитайте се как да приложите дарбата си за доброто на света. Ако го направите, всичко ще започне да става още по-лесно. Вселената ще ви подкрепи и насърчи. Събудете неизползвания потенциал, за да укрепите вашата дарба. Можете да използвате квантовото лечение, за да ви бъде по-лесно. Започнете както винаги.
Застанете пред легло или кресло, за да паднете на меко, ако се стигне до там. Мислете за вашата дарба. Намерете точка на тялото или в квантовото поле. Дефинирайте вашето намерение, кажете си мислено. Потенциалът е активиран и оставете вашата интуиция да намери втората точка с другата ръка. Концентрирайте се върху двете точки и ги синхронизирайте. Както винаги, останалото става от само себе си. Повторете упражнението няколко пъти, защото със сигурност има още потенциал, няколко неща за активиране. Когато вече не усещате резонанс, можете да приключите упражнението и да се радвате на това, което иска да се появи. Познай себе си в съзнанието на извора. Много хора искат да се познаят в дълбочина и да се вслушат в себе си. Започват да медитират, но установяват, че мислите им просто не могат да се успокоят. Трудно им е да се свържат със себе си. Опростете живота си, като използвате натрупания опит със съзнанието на извора. Нали вече знаете колко е лесно да изпразниш главата си? Медитацията в съзнанието на извора ви позволява да установите много задълбочен контакт със самия себе си. Потърсете удобно място, където да не ви безпокоят през следващите 15 минути. По възможност дръжте очите си отворени. Постарайте се да бъдете спокойни и отпуснати. След това влезте в съзнанието на извора с намерението да познаете себе си, вашата същинска енергия, вашето истинско величие, вашата сила и мощ. Намерете паузата между вашите мисли. Разширете я колкото може повече във времето, до 15 минути или повече. Ако все пак изникне някоя мисъл, пуснете я да отмине и останете в празнотата. Няма нищо за постигане. Всякакви желания да постигнете нещо действат контрапродуктивно и само ще ви потиснат. Повтаряйте упражнението отново и отново. Ще откриете голямо и безценно съкровище. Нов поглед към ежедневието. Вероятно, докато сте се упражнявали със съзнанието на извора, сте установили, че всеки следващ път се чувствате по-добре. Какво би станало, ако отделяте все повече място на съзнанието на извора в ежедневието? Напълно съзнателно и без да искате да изцелите нещо. Докато си миете зъбите, докато се храните, на работното място, в метрото, където и да било. Ще развиете нов светоглед. Цветовете, в които възприемате света около вас, ще станат много по-наситени и блестящи. Всичките ви сетива ще се изострят. Възприятията ви ще се разширят, съзнанието също. Всичко може да се случи, когато пребивавате ежедневно в съзнанието на извора. Това може да се окаже предизвикателство, понеже нещата от ежедневието разсейват. Отначало всеки ден ще бъде ден на упражнения. Заслужава ли си? Надявам се, че да, защото животът ви ще се промени. Той ще стане по-сяен, по-лек, по-радостен и по-спокоен. Добре дошли в живота. Добре дошли в света, който винаги е бил отреден за вас. Наслаждавайте се на вашия живот, всеки ден, отново и отново, все повече и повече. А сега, повечето промени и лечения приключват в момента на бездействието. В последната глава стигаме до стъпка 3 от квантовото лечение. Всичко започва с разбирането. Едва след това започва същинското квантово лечение. Най-важната част обаче започва след пълното изцеление. Поради това повечето промени и лечения често се оказват безрезултатни, тъй като след тях хората не променят живота си. Както вече разбрахте, нищо не се появява в живота ви току-така, без причина. Всяка болка, всяка болест, всеки блокаж и всеки модел на поведение възникват с определена цел. В повечето случаи целта е да ни се обърне внимание на нещо, а именно да променим живота си. Ако не го направим, проблемът няма да изчезне, защото все още не е изпълнил задачата си. Основателите на нови методи на лечение от Русия. Тези методи правят възможно дори израстването на нови органи или зъби. Казват, че повече от 90% от неуспешните лечения се дължат на бездействието на хората в последствие. Това обяснява защо само една малка част от над 100 000 души, посетили досега семинари по квантово лечение, стават значително по-успяващи, укрепват и разширяват връзките си и са в добро здраве. Причината е в бездействието. Ако искате успехът на вашето лечение да бъде траен, вслушвайте се във вашето тяло. Променете живота си. Грижете се повече за себе си, изберете работата, която ви се отразява добре, поемете пътя на своето призвание, бъдете честни със себе си
и с партньора си и така нататък. Ще се уверите, че успехът ще дойде, и то на всички нива. Квантово лечение в ежедневието. В тази книга се запознахте с упражнения за всички сфери от живота. Сега зависи от вас да ги интегрирате в ежедневието. Колкото по-често ги правите, толкова по-бързо животът ви ще се обърне на 180 градуса към положително. Можете да прилагаше метода на двете точки при всеки проблем. Не винаги ще имате време първо да установите контакт с проблема или да направите кинезиологичния тест. Приложете метода, дори в този момент да послужи само за лечение на симптомите. По-късно можете да се занимаете по-усърдно с проблема, за да може той да изчезне или да се промени. Изгражда и активно бъдещето. Знаете, че сте архитекти на собствената си реалност. Вие сте творци във всеки един момент. От днес поемете 100% отговорност за живота си. Действайте и сами определяйте живота си. Не оставяйте другите да решават вместо вас. Животът на повечето хора се определя от другите или от обстоятелствата. Тези хора функционират ден за ден, само за да получат признание, любов и внимание. Направете следващата крачка и приемете своето величие. Причината хората да не действат не е страхът, че може да се окажат твърде малки и незначителни, а страхът от собственото им величие. Действайте въпреки страха, съмненията, грижите и вътрешния ви критик. Няма да спра да го повтарям. Само така ще постигнете това, което засега е мечта и желание. Струва ли си да действаме за това? Надявам се, да. Ако по някаква причина не пристъпите към действие, въпреки че толкова много го искате, спомнете си, че току-що сте научили великолепен метод, с чиято помощ можете да отстраните всички пречки. Заключение. Ето, че стигнахме до края на тази книга. Вие научихте как можете да промените положително всяка област от живота си с помощта на квантовото лечение или метода на двете точки. Ако в началото ви е приличало на чудо, сега вече сигурно разбирате защо над 100 000 души прилагат този метод. С негова помощ всеки твори своите малки чудеса. От днес и вие. Превърнете квантовото лечение в своя ежедневен спътник, за да се възползвате от рожденото си право на пълноценен, щастлив живот в добро здраве и благополучие. Желая ви много радост по този път. Благодаря, че ме следвахте до тук. Сърдечно ваш Сиранус Свен фон Щаден. Ако това видео ви е харесало, натиснете бутона лайк и споделете с приятели. Абонирайте се с камбанка за канал Астралев, за да получавате още качествено съдържание. А сега може да изберете някоя от тези интересни видеа.